Гледате всяка сутрин, уважаеми зрители. До мен вече са редакторът ни Светла Костадинова и репортерът ни Мариана Торманова, която снощи е била именно на мястото на размириците. Добро утро, казваме на Мариана. Добро утро. Сега, Марианка, повода да ни гостуваш беше малко по-различен. Ти направи филм за едно свлачище, което застрашава цял един град. Става въпрос за град Своге. По стечение на обстоятелствата обаче, именно ти си бил и репортерът ни, който е бил на мястото на конфликтите снощи. Да ни разкажеш от първо лице на какво стана свидетел. Действително ли двете групи са толкова агресивни? Да, положението наистина беше много сериозно. Емоцията беше наистина голяма, защото аз честно казано се чувствах като на война, не като на протест. Хората са готови на всякакви мерки, да предприемат всякакви мерки. Те вече дори не очакват помощ от държавата. Те искат сами да стигнат до другия фронт и да се справят сами с проблема. Какво разбирате под справяне с проблема в конкретната ситуация? Ами, в случая бяха готови на сбиване, поне според мен. Това, което виждах, те тръгваха с агресия, защото явно, когато не ти оставят друг избор... Мариана, имаха ли оръжия тези хора? Не, нямаха. Нямаха оръжия, с голи ръце бяха тръгнали и искаха да защитят домовете си. А какво, Мариана, те накара да имаш усещането за война? Вербална агресия ли? Какво се случваше там, за да си мислиш, че се намираш едва ли не на война, а не на протест? Поле. Да. Хората го казваха. Те тичаха, те казваха, това е война, не е протест. Ние не можем повече да издържаме така. Ние не можем спокойно да се разхождаме в собствения си квартал. Не е като в другите квартали да можеш да излезеш на пейката, да си стои спокойно. И след случилото се в събота, те просто не знаят какво да правят. Много ли бяха хората? Много бяха, да. Целият квартал се беше събрал на мястото и общо взето обикаляха целият квартал, опитвайки се да навлязат в ромската махала. И тук вече е адекватен въпрос за ролята на полицията. Какво ти направи впечатление? Ами, мисля, че полицаите се справиха много добре с работата си, защото те предотвратиха срещата на двете страни, защото можеше да стане страшно, нещо наистина, страшно. И да. И да има сблъсък, който е свързан вече с неща, които наистина свързваме с война. За сега има само един ранен. Всъщност 7 души са в болница, но така или иначе ситуацията наистина е тревожна. Зрител имаме, доколкото разбирам от колегите. Здравейте! Ало, добро утро! Добро утро! Искам да кажа нещо във връзка с циганизацията на България. Аз веднъж случайно пътувах в 83. Това е една от циганските линии на София. И отзад в задната част на автобуса беше пълен с цигани, които се водеха естествено без билети. И аз попитах двама от циганите около 18-19 годишни. Вие имате ли билети? Те казаха, не, нямаме, ние сме социално слаби. И се нахвърлиха срещу мен. Една циганка ме напсува на майка, друг един циган се нахвърли и искаше да ме бие. Като слязах двете момчета, едното от тях ме наплю и ме напсува на майка. И сега циганите... Не е тайна, че са привилегировани от властта и живеят си без да плащат ток, вода. Просто са привилегировани в сравнение с нас. Това ли според вас поражда толкова сериозно напрежение между българи и техния етнос? Това недоволство от наша страна, че те едва ли не живеят на наш гръб и се ползват с привилегии, които им се разминава, както една от репликите в последните дни бушува и от човек на човек и в медийното пространство. Това ли ни агресира срещу тях? Ами, може би и това. И това, и както вчера късно с нощи дадаха по вашата телевизия, един българин, впрочем, два на българи се пили бирата и без никаква... Въобще не се заяждали с цигани. 5-6 цигани се нахвърлят върху тях, почват да ги бият и един я... С чупена ръка в Пирогов, с няколко шева по главата в Пирогов, пострадава ми. До кога все пак трябва да има някакви мерки да се вземат спрямо? Да попитам аз. Искам аз нещо да ви попитам. Вие казвате, че така няколко пъти използвахте
думата цигани, нали сега някои предпочитат да казват роми, но пък един зрител преди, така по време на прегледа на печата, преди 7.30 звънна и каза, че ние медиите сме отговорни за нагнетяването на това напрежение. Кажете ни вие, така ли смятате или има обективна причина това напрежение да съществува? И изобщо пък каква да е нашата роля, за да сме медиатори това напрежение да спадне? Не, аз не смятам, че вие имате някаква вина за това. Просто са се изострили отношенията до толкова между българи и между цигани, че се стига до там. Както, например, защо са ниски заплатите? Защото всеки работещ храни поне двама цигани, които живеят само на държавна издръжка, на помощи и така. Благодаря ви много за това включване. Светле 7.45. Продължаваме ли темата? Продължаваме темата. Продължаваме темата. Добре. Очакваме нашите зрители на откритите ни телефони. 0889888803, 0889888805. Ако имате мнение, сигнали към нас или сте станали свидетел на нередност, свързана с темата, ни обадете ни се, сигнализирайте. До нас е репортерът ни Мариана Торманова, която снощи е била на размириците в Орландовци. Искам, колеги, отново да ви помоля за кадри. За да видим картина от мястото на събитието, от това, което канал 3 снощи на живо предаде. Наистина огромно напрежение. Аз сега се сещам, че абсолютно всеки ден минавам преди да се прибера вкъщи през една ромска махала и до момента винаги съм го правила без какъвто и да било страх. Не ми е хрумвало, че нещо може да ми се случи. Трябва да си призная, че от днес започвам да имам съмнения дали това е най-правилният маршрут, който трябва да... Може би вече е ефекта на лавина. Когато се случи нещо на едно място, напрежението отива и на друго място. Мариан, че дали смяташ, че това допринася за нагнетяване? Точно така допринася. Няма как да е иначе. Което пък лично мен много ме притеснява, защото това може да породи и да доведе само до още повече конфликти. Страха в обществото и тази агресия между обикновени хора. Добро утро да кажем на нашия зрител. Здравейте. Значи, отдавна не обвинявам медиите. Става въпрос... как да ви го таковам? Добре, така, по случая. Силна музика. Това е едно и също. Целият сценарий е абсолютно един и същи. Силна музика. Кой го създава този сценарий? Еми, кой го създава? Кой го създава? Като анонимен ще ви кажем. Има там патриотични едни сформирования у парламента, които още от предния, от свалянето на правителството, още от летните протести и така нататък. Добре, аз ви питам следното. Слушайте ме, слушайте ме. И аз искам и вие да ме слушате. Може ли? Ще ви се обадат сега, в момента ще ви говорят едно и също. Ние храниме циганите. Разбираш ли ме? Вие политизирате. Различно. Да. Различно. Не искате да чуете различното мнение. Чуваме ви, слушаме ви. Да го чуете. Кажете го, слушаме ви. Ето, мълчи ми, ви слушаме. Конфликта се политизира от месеци между българи и роми. Това не е нещо различно, така че ако имате наистина нещо различно... Ама наистина ви казвам, всичките муцуни, които беха там, участваха от боя от страна на българите, са едни и същи. Тие, които стояха и пред къщата на Бойко Борисов... Добре, но ето аз ви казвам, обади ни се зрител от Орландовци, жена, която живее там, каза, че от 10 години има конфликт. Кое не е верно това. Отидете и попитайте местните, не тия, нали които се обади местен? Нали, не тия, които са на улицата на протеста. Питайте хората, които живеят там. Аз ги слушах с нощи. Ще имам човек, който там е на място. Това са хора вкарани там да правят конфликти. Вие разбирате ли го това нещо? Добре, да, разбирам. Благодаря ви. Имаме още зрители на телефона. Затова ви отнемам думата, тъй като и времето ни все пак е ограничено. Да кажем ли добро утро? Добро утро, казваме. Добро утро, ало? Да, вие сте. Значи аз живея в квартал Орландовци и не съм член на никаква партия. Искам да ви кажа, че това е политически проблем. Виновни са политиците, защото
От 90-та година насам се разрушиха всички заводи и предприятия. Хората няма къде да работят и затова дойдоха в София, за да търсят препитание. Аз съм работила тук 20 години в поликлиниката. Работила съм с нашите цигани, които се спъртава. Всички те работеха в завод Антон Иванов. Сега от Антон Иванов е една развалина и хората няма къде да работят. Наистина има напрежение, има много преселници от Шуменско, от не знам ти къде, дали са си хората тук, къщите познаем. Има хора, които от техните жени ходят по пазара и продават масово цигари, черно. Има хора, които са дошли тук и наистина тези, които са придошли тук в нашия квартал, може би създават тези проблеми. Но е страшно вечер да си прибереш то, особено в зимно време, след 5 часа е страшно да се прибереш. Разбира. Наистина хората вече до гуша им дойде и хората, политиците трябва да вземат мерки. Не какви мерки? Да какви някои, мерки защото според вас? Има много атакисти ги използват. Но политиците трябва да създадат работа на тия хора, да си се върнат по равните места. Тогава нещата ще се оправят. Благодаря. Не може всички предприятия и заводи да се ликвидират и хората и всички правителства до тук са виновни. Благодаря. Очевидно има две мнения по темата. Аз искам да попитам Мариана Торманова, нашия колега, която беше снощи на мястото. Какво беше твоето усещане? Ето, очевидно, едните казват, политизира се проблема, едни и същи лица ходят и нападат на всички места. Другите казват, не, наистина има проблем, наистина има конфликт, има безработни, които създават криминогенна обстановка. Какво беше твоето усещане от мястото на конфликта? Аз искам да отговоря на господина, който каза, че лицата са едни и същи. Аз имах възможността да говоря с хора от квартала, виждах как излизат от блоковете си, така че съм сигурна. Хора с деца. Те излизаха с децата си на протеста и ми обясняваха какъв е проблема. Обясняваха ми наистина как не могат да си излизат спокойно, не могат да живеят спокойно, така че лицата не са едни и същи. Говорим за майки с деца. Ако ми позволите да се намеся, да, това, че вероятно на всеки подобен конфликт има едни и същи лица, не изключва другото. Тоест, едното твърдение не противоречи на другото. Това, че има въпросните ултраси, които наистина си търсят просто къде да излеят своята агресия, не означава, че няма истински конфликт и истинска причина тези хора да протестират. Още един зрителни момент на телефона. Добро утро. Добро утро. Значи, чувам другите телевизии, как се изказват, че ТСК бил виновен, че случито. Това са пълни простоти и не знам кой са ли ТСК за така да го оскверняват. Искам друго да кажа. Единственият виновник за тези ексцесии, това са две партии налични в момента, които са. Това са ДПС и БСП. Имаха 20 години да ги интегрират на тези цигани, да ги направят хора. А те ги маскаха, правиха ги просто интересно на... Пък... Това са тяхни избиратели. Интересно това... защо канализирате по този начин нещата. Предишните ни зрители споменаха пък други партии, които имат така крайни патриотични, възгледи. Може би всеки има някакъв принос, а не само една или друга партия. Ако бяха наистина политици, ДПС и БСП, щяха много по-рано да ги оправят на циганите, да ги интегрират, да ги направят. Но интересно, защо само фиксирате определени партии? Сега вероятно вие си имате политически пристрастия. Ако имате конкретни аргументи, не ги споделете, защо точно тези две партии? Какво казвам? Няма такова нещо. Какво нещо? Никакви политически. Аз съм бивш МВР служител. Искам да ви кажа, че напуснах полицията точно заради такива, които не си вършат работа полицай. Добре, точно заради тях напуснах. Благодаря ви много. Още един зрител имаме на телефона. Преди това обаче аз искам да маркирам един проблем, който очевидно е важен за нашите зрители. Политизира ли се конфликта? За етнически конфликт ли става въпрос или за провокация? И тези въпросни работни места, за които вече говорят много хора, наистина от години липсват. Те провокират ромите да търсят препитание по алтернативни начини. Кой е отговорен действително за това? Ами безспорно, според мен, наистина отговорността за липсата на работни места е на всички партии, които са участвали в целия преход и
всичко, което се е случвало в последните 25 години, което е довело до тази масова безработица. Безспорно е така. Защото според мен безспорно става въпрос за една псевдоинтеграция през цялото това време. Факт. Така е. Която дава и своите резултати. Виждаме. Добро утро. Не, с цел предотвратява. Така, още веднъж. Добро утро. Добро утро. Здравейте, слушаме ви, вие сте. Така, искам да ви кажа нещо много важно. Значи, извинявам се, много, много се подразних от това, което се случи вчера в квартал Орландовци. Аз съм от ромски произход, учена съм, образована съм. Значи, проблема е такъв, че в България има така наречените скинари и никой не говори за тях. Където каквото се случи между роми и българи, идват футболните агитки, които създават това напрежение. Ама само да ви, само значи, да ви кажа... Вижте сега, не се говори, когато някой нападне циганин. Ще ви кажа защо. Значи, имам едно приятелско семейство, което преди седмица бяха набити пред магазина си заедно с малкото си бебе. От българи. Никой не говори за това. Очевидно, госпожо, има много сериозен конфликт. И става въпрос за агресия, която придобива и материални измерения вече. И от двете страни. Това не е тайна. Аз постоянно чета във вестниците, между другото, за пребити роми. Дори последния случай, в който се бяха снимали с паметника на апостола. От преди няколко дни е публикацията, в която едното от момчетата беше осъмнало в Пирогов. Споменава се и това в медиите. Може би съвсем бързо, понеже нямаме време. Тогава правителството трябва да вземе много сериозни мерки. Защото с това отношение не може да се наречем европейци. Тъй като нямаме време, а ни е ценно вашето мнение. Ето, вие сте от ромски произход и се обаждате. Искаме да чуем сега вашата гледна точка. Наистина ви моля бързо да обобщите откъде е корена на проблема в случая. Какъв е корена на този проблем според вас? Това всичко в момента, което се случва, е политика. Значи 25-30 години в един квартал живеят цигани и българи и в един момент нещата ескалират. Как се обясняват обаче? Някъде... Okay. Ако ми позволите да ви прекъсна, вече две зрителки от Орландовци ни се обадиха, които казаха, че циганският произвол продължава от 10 години. Съгласна съм, че вие сте образован човек, но нали осъзнавате... Да. Аз също съм живяла в Орландовци. Преди колко време? Била ли сте ограбвана? Преди 15 години аз напуснах този квартал, защото родителите ми си продадаха имота там. Но... Как си обяснявате тогава появата на протеста на родители с децата си? Очевидно тези хора нещо много ги притеснява, за да правят това. Вижте сега, какво ще ви кажа. Значи това е точно този проблем. Значи изпращат се SMS-и, викат се хора, напъват се циганите и в един момент някой излиза вече от къщите си, от блоковете ми на нас ни е писнало. Ами защо не сте вкарали в искане за мирен протест? Излезнете, кажете си нещата. Значи вчера и жандармерията каза, защото 7 от техните деца лежат в Пирогов. Честно да ви кажа, ако моето дете го вкарат в Пирогов, изобщо няма да изпращам искане за мирен протест. Не, вижте сега, съгласна съм. Съгласна съм с това. Против насилието съм. Значи, искам да ви кажа, че, разбирате ли ме, този проблема е такъв политическия проблема. Аз ви разбирам, вие сте образован човек, но съгласете се, че специално от ромския етнос, Светля, ако те дразни, извинявай, приключвам. Не, нищо не ме дразни. От ромския етнос специално това е много малък процент, процента на образованите хора. И това се посочва и от българите като един от основните проблеми за конфликтите между двете страни. Благодаря ви много за включването. Дават ми сигнал, че вече имаме връзка с брифинга на СДВР. Извинявам се. Вижте, уважаеми зрители, на живо по канал 3. Добро утро. Аз мислих, че си втора смяна днес. Добро утро. Тук се намираме пред столична община район Сердика, където всеки момент ще започне брифинг, в който ще участват директор на главна дирекция национална полиция, шефът на столичната полиция,
Тодор Кръстев. Тодор Кръстев. Така че всеки момент Господин Терзийски, каква е ситуацията в Орландовци? Какво след напрежението, което беше вчера? През изминалата нощ ситуацията в квартала е спокойна, но според нас това се дължи на голямото присъствие полицейско, което организирахме ние с сили на столичната дирекция и с сили на жандармерията. Искам отново да повторя, че това е следствие на един инцидент, който стана в събота вечерта. Сбивания между две групи, живеещи на тази територия, вследствие на което има пострадали хора, които са потърсили медицинска помощ в Пирогов. Какво са тези групи, кажете ми? Бяха пострадали лица, които живеят на територията на квартала. Беше образувано досъдебно производство за хулигански прояви, следствие на което, следствие на което са задържани до настоящия момент две лица, на които е наложена мярка за неотклонение за задържане за 72 часа. На едно лице е задържано с мярка за 24 часа и от сутринта на територията на квартала провеждаме полицейска операция за издирването на лица, участващи както в инцидента в събота вечерта, така и в инцидента от снощи, който от разследващи полицаи и от колеги от прокуратурата е квалифициран отново като хулиганска проява, за която отпочнахме провеждането както на полицейски действия, така и на процесуални действия. Какви са тези групи и как са се организирали? Какво знаете за тях? Има ли познати лица сред хората, които са участвали? Има познати лица като криминален контингент. А снощи установихме, че и в идващите от други части на София хора, които отговарят на профилите като спортни хулигани или участници в хулигански прояви при масови събирания и обществени прояви. Да, не провокираха напрежението след 9 вечерта? Снощи ли? Да. Ми, не бих казал, че те са провокирали такова напрежение, но все пак събирането на толкова много хора предполага едно такова напрежение. А още повече за нас е важно, че това мероприятие няма изразен организатор, с който полицейските сили да комуникират и да предприемаме съвместни действия, така че да не се стига до някакви сериозни инциденти. Отново искам да подчертая, че ние не допуснахме да има грубо нарушаване на обществения ред. Да, имаше струпвания на хора. Очакваме и днес, тъй като по данни от социалните мрежи, отново хора, които ние не можем да квалифицираме като хулигани, организират събиране за до вечера, мисля, че 18.30 ли беше? 18.30. Пак в района. И ние отново по същия начин ще действаме, както и днес. И пак искам да подчертая, че от сутринта провеждаме полицейска операция в този район за издирване на хора, които вчера и много от това са заснели и се появиха записи в социалните мрежи. Хора, носещи брадви, хора, носещи тояги, хора, носещи подръчни средства, които могат да бъдат използвани единствено и само за нанасане на побой, на удари, на въобще на сбивания. Могат да съдят. Там хора, които са свързани с политически партии, са ли имали следа от организация с политически интерес? Самото организиране на протест не е престъпно деяние. Може да има такава организация, но ние към настоящия момент се грижиме за опазване на обществения ред. Това подбужда обаче към нарушаване на обществения интерес. Предполагам, че е важно за вас да знаете. Това са отделни лица. Както каза господин Терзийски, няма изявен лидер, няма организирано мероприятие, няма инициативен комитет. И това затруднява и нашите действия, тъй като в едно такова множество... Партийни провокации, лесно. Във всичко, което се случва, така мирише ли вляко на партийни провокации? Няма да е сериозен отговор, дали ни мирише или не.
Просто ние изпълняваме действия, които са разписани в закона за Министерство на вътрешните работи и НПК. Да, интересуваме се, но това едва ли ще може да го кажем на вас, защото ако го кажем официално пред вас, трябва да го подплатиме с факти. А ние към настоящия момент нямаме такива факти и данни, че за тези протести стоят политически сили. Битовата престъпност руши държавността, кога и как ще овладеете? Ако обичате, ние можем да отговаряме на, нали, на отговори, които са последователни задавани, няма да бъдат. За криминалната обстановка или криминалната регистрация? Ими лицата, които са задържани до настоящия момент, казвам, три до вчера и едно от сутринта, предполагаме, че в следствие на нашите действия ще има и други задържани лица. Има с криминални прояви, за хулигански прояви и за грабежи, но в същото време това не е основание за самото задържане. Ние търсим и съпричастност към тези инциденти. Значи очаква се днес или утре да се разгледат мерки за неотклонение в съдебно заседание за налагане. Съдебното производство за побоя в събота. Утре изтичат мерките, които са наложени от прокуратурата 72 часа. Материалите ще бъдат внесени в съда за разглеждане на мярка за неотклонение на извършителите. Както ви казах, сутринта е задържан още един от извършителите на този побой и издирваме още един, който конкретно участвал и по свидетелски показания е пряк участник в побоя. Криминогенната обстановка за тази вечер и как ще осигурите сигурността в квартала? Значи ще продължиме и в момента колегите работят на место. Ще направим на съответното проучване на територията, на района, ще разположим полицейските сили, но пак казвам, и местното население не трябва да допуска лица, които не живеят там, да изострят обстановката, да провокират, тъй като хората, които живеят там, ще останат да живеят там. Лицата, които са отишли и са провокирали безредиците, няма да живеят там, което прави трудно тяхното пребиваване. Знаете, преди конфликт и от двете страни става проблем там в самото населено място. Живущите там до момента са имали някаква взаимна търпимост. Това, което сочи полицейската статистика, казвам това, което е заявено при нас, защото чувам много хора, казват ежедневно, има кражби, грабежи и така нататък, но това по една или друга причина не е заявявано полицията. Знаете, че ние, за да работим по случай, трябва да има съответно подаден сигнал. Обстановката не е изострена на фона на цялата обстановка в столицата. Да, има на денонощие между 10 и 15 сигнала, които се проверят за нарушаване на нощна тишина, нарушаване на обществения ред, но всеки един от тях се отработва и няма нещо, което да буди така сериозно опасение. Това всеки полицай знае, че това е ежедневие в дежурството. Няма как в такъв голям град да няма такива сигнали. А колко са сигналите от началото на годината за кражби? Точна статистика не мога да ви дам, казвам ви как се движат в рамките на денонощието. Тоест, иначе са сравними с средната стойност за този? Да, няма нещо. Самия общината и второ районно, знаете, обслужва тази територия, сравнено с останалите районни управления, не е с пик по линия на криминогенната обстановка. Нужно ли е да се направи обаче една проверка, колко от хората, които живеят, особено в ромската част на квартала, имат и нямат адресни регистрации на място? Още повече и там се заговори за това, че имат доста роми, които придошли и са настанили се от вътрешността на страната. Месечно поне веднъж се правят такива полицейски проверки съвместно с органите на общинската администрация и даже мога да кажа, че има действия от страна на общината, за които господин Кръстев може да даде по-подробно. Ние сме предприели проверки относно незаконните постройки. По голяма част от постройките са законни. Има само няколко конфликтни адреса. Това са на улица Градините и на Старата Воденица. 9 от тях вече сме премахнали и продължаваме по процедура съгласно закона за устройство на територията. А по отношение на прииждащите от вътрешността на страната, защото дори самите хора там се оплакват, че местните нямат проблем, но с тези, които се самонастаняват и идвайки от вътрешността на страната, то създават проблеми. Това общината няма как да го провери. Заедно с полицията правиме тези проверки и когато се установи това,
нещо, тъй като те се настаняват на места, на които няма адресна регистрация или въобще адреси. И опитваме се заедно с тях да прекратиме това нещо, но те се прехвърлят на други места и така постоянно си обикаляме и правиме проверки и премахваме тези, които се настаняват. Колко са незаконни такви стройки там, имате ли представата? Сутрин разказват на хората, че се разширяват жилищата, защото стават повече и това е незаконно, признават самите те. Правиме точно това като проверка, за да видим колко са незаконните. Проблема е в някои от собствениците на земята, издирваме ги и тях, намерихме ги, уточнили сме, защото знаете, че вестното право се носи от собственика на земята и ежедневно правиме проверки за незаконните постройки там. Към настоящия момент има около 14 такива, които сме описали с ясно изяснени собственици и сме ги подали към ДНСК. Проблема е, че докато върви тази процедура, може днес отново да има някой, който да е достроил. Това променя вече профила на самата незаконна постройка. Но продължаваме в тази посока и ежедневно правим проверка. Време ги правите? Проблемът е горе-долу същия. Постоянно ги правим. Само 14, това да кажа, че там има страшно много незаконни. 14 като цяло, защото те са свързани помежду си. Не разбрах, че... Господин Търсис, битовата престъпност руши държавността, кога и как ще овладеете? Битовата престъпност е резултат от много обективни фактори, за по-голямата част, за които отговаря наистина отговарят служителите на полицията. Ние правиме в настоящия момент един сериозен анализ наистина на местата, където имат така статистически данни, има завишаване статистическите данни на регистрираната престъпност и правиме реорганизация в полицейски управления и областни дирекции, така че да можем да извадиме допълнителен състав, който да бъде изпратен за работа в тези райони. Но в същото време при нас стои проблема и че започна туристическия сезон по Черноморието и ежедневно също в тези комплекси имаме изключително голям ръст на туристи и се опитваме да създаваме такава организация, която да не нарушава баланса с полицейското присъствие в малките населени места. Така че тази задача за нас и в момента е приоритет като национална полиция. И да, не криеме, че има такъв проблем, към който ние сме поели така сериозни ангажименти да предприеме наистина действия, които да доведат до някакви видими резултати. Още повече, че пред нас стои проблема с организирането на местните избори, които ще бъдат така, може би, политическата тема номер едно. Ако се върнем към случая Орландовци, всъщност, понеже в София има още няколко така квартала с компактно население, налага ли се там да се вземат за по-сериозни мерки? Той към момента и снощи във всички блоки. Защото ние ако присъстваме само в ромските махали, а някой друг търси провокация, той ще я намери. Затова ще работим в другата посока и е много важно наистина хората да не се продават на провокации. Защото при едно такова събиране очакваме до вечера се появят лица, които използвайки множеството, търсят анонимност, падат им така отговорностите и са склонни извършване на хулигански действия. В една такава обстановка, ако се стигне до такова нещо, се запалва цялото множество и последиците са непредвидими. Вече и намесата на полицията и другата част, от които са другата група, също в тази ситуация са принудени да се защитават и нещата да излизат извън контрол. Колеги, последни въпроси. Днес предвиждате ли среща с лидери на двете страни от конфликта, защото вчера казахте, че такова нещо предстои на по-спокоен тон да обсъдите. Че лидери не можем, казвам, ние търсиме хора, които се ползват с авторитет сред тези хора. Лидери няма и организиран протест, който да е по закона за събранията, митингите и манифестациите. Ние търсиме хората, които са с авторитет сред тези общности.
И намерихте ли вече и двете страни? Значи имаме контакти от двете страни. Естествено, с нощи намерихме. Нали, действията не са само силови от наша страна. Действията с силовите целят да овладеят екстремно ситуацията, но след това съответно трябва да се проведат и други действия. Разговори, изследване на проблема и така нататък. Интересно, трябва ли да се стане от част на страната, полицията да бъде малко по-нещрек, за да не се пренася модела Бърнем и това, което се случва в Ирландовци, да не завладее цялата част. Абсолютно да. Чето не от гледна точка на агентурния. Абсолютно да. Кое ви притеснява? Момента. Мен ме притеснява единствено това, че хора могат да потърсят дивиденти от ситуация, от която нито една страна, която участва в такъв инцидент, може да има положителен ефект за страните. Хора или политици? Аз казвам хора. Ние сме професионални полицаи, така че аз не мога да дам мнение за политици и политически действия и говорене. Господин Кръстев искаше нещо да каже за място. Да, имаме и идея в тези проблемни точки. Обсъдихме го с госпожа Фандъкова и започваме поетапно изграждане на видеонаблюдение в квартала. Ще помолим, разбира се, и за по-голямо полицейско присъствие след минаване на тези събития, за да може хората да се успокоят в квартала, защото те остават да живеят там. Ако някой идва, нали, за да създава каквито и да е напрежение, хората, които живеят в квартала, не ги деля на роми или на българите, остават там и затова за тях сигурно ще бъдат изградени видеонаблюдения по етапно на конфликтните точки. Надявам се и с по-голямо полицейско присъствие да се намали проблема и напрежението. Там има и така наречените полицейски блокове. Не знам дали знаете, но това са ведомствени жилища, които са били построени още преди 89-та година. И ние имаме много бивши колеги, които са останали там да живеят. Снощи разговаряхме и с тях, и с хора от другата страна на градините. Хората, които живеят там, те не искат да се стигат до това нещо. Да, имат проблеми, има нарушаване, примерно на нощната тишина. Колегите от второ районно неведнъж са взимали отношение, съставяли са актове по наредба номер 1 на столична община, но никой не иска да живее в война със своите съседи, независимо от етнос, раса, пол и религия. Тези актове не ли са събираеми обаче интересно? Тези актове... Да, значи ние ги създаваме, има агенция за приходи, национална агенция за приходи, която събира актовете. Мога да направим справка и да върнем информация, но по-голямата част вече така са обединени, че няма начин как да не си платиш.